Той беше премиер, лидер на БСП и президент на партията на европейските социалисти. И затова поканих Сергей Станишев, за да чуе неговото мнение какво трябва да бъде поведението на социалистите в настоящата ситуация. Здравейте! Добър вечер! През 2009 бяхте председател на БСП, тогава социалистите понесоха тежко поражение. Тогава БСП получи малко над 748 000 гласа, а депутатите бяха 40. На изборите в неделя БСП получи 184 403 гласа, което ще осигури 20 мандата. Имат ли основание, господин Станишев, социалистите да се радват от тези резултати? То аз като гледам, всички се радват, защото всички партии, които влезнаха в парламента, увеличиха гласовете си заради увеличената избирателна активност по сравнение с юни месец. Аз чувам две противоположни и взаимно изключващи се версии. Старото ново ръководство каза, ние обърнахме тренда. Имаме 30 000 повече гласа. Mm-hmm. Привържениците на Нинова казват, няма такова нещо, ако съберете гласовете на левите партии, които участваха през юни и видите най-голямото обединение, което беше представено сега, ще видим, че гласовете са по-малко. Истината е по средата. Защото, според мен, падането спря в момента. Но трябва да бъдем реалисти. Това ми напомня малко като човек, който пада от 10-ти етаж с голяма скорост, защото това се случи последните 3 години. На всеки избори, надолу, надолу и надолу. И на втория етаж изведнъж се закачва за едно дърво. Успява да се стабилизира. Само, че клона, на който се е хванал, може да не издържи тежестта. Възможни са всякакви развития. Затова е необходимо БСП да бъде сериозно променен. Само с смяната на Нинова, без промяна на политиките, на физиономията на БСП, няма да се получи подем. Шансове има, но всичко е в ръцете на самата БСП. Предстои отварянето всъщност на лидерския въпрос в БСП. Вие смятате ли да се кандидатирате? Предстои. Вие знаете как се избира лидера на БСП. Пряко. Последната седмица гледаме, благодарение на медиите, кадри от това как се правят избори в България. С изхвърляне на бюлетини, смяна на резултата, всичко останало. Трябва да ви върна няколко години назад. 2020 година, когато имаше пряк, за първи път, пряк избор на БСП, което беше прокламирано като голяма победа на демократичността в БСП. Имаше 5 кандидати. 3 се оттеглиха, защото усетиха и видяха, че условията, начинът на правене на изборите, изобщо не гарантира в БСП честен, почтен избор. Остана един, който изигра ролята на да легитимира целият този процес. И не случайно след това в Националния съвет паднаха хората, които подкрепяха Нинова и които подкрепяха останалия кандидат. Така че, кажете ми какво се е променило в БСП за последните 4 години. Напротив, последните години станахме свидетели много пъти по различни поводи на оспорване на решения, които са взети без кворум, с манипулации от Конгрес до Национален съвет. И защо мислим, че нещо ще бъде по-различно при този пряк избор? Да ви кажа директно, нямам намерение да бъдем юре, или да легитимирам нещо, което няма достатъчно доверие и почтеност като процес. И това е част от загубата на доверието, което претърпя БСП, както впрочем и другите партии. БСП трябва да се лекува дълго. Има нужда от много сериозна промяна в нея, а не просто отстраняването на лидера, което се случи. Смятате ли, че Атанас Зафиров, Борислав Гуцанов са хората, които Кирил Добрев, да не забравяме, завръщането на Георги Първанов в формата БСП Обединена левица е пътя напред. За това кой може да се надява на вашия глас, защото разбрах, че няма да се кандидатирате за председател на БСП, но от тези изброените смятате ли, че някой може да донесе тази промяна? Първо искам да кажа, старото ново ръководство направи две правилни неща. Първото, спиране на войната с президента, което беше безумие, не знам защо се правеше, и което навреди на БСП тежко. Второ, някакъв опит на обединяване на левицата. Само, че механичният сбор, както виждаме,
има много ограничен периметър на потенциал. Трябва същинска промяна в политиките. Почти всички тези хора, които изброихте, с изключение на президента Първанов, бяха част от екипите на Нинова и са част от нейната политика в последните години. Така че, вижте, много по-дълбоки са нещата от смяната на един човек с друг. Трябва различна политика, различно съдържание. БСП трябва да се върне на терена на реалностите. Тоест различни хора. На реалната трябва политика. Да излязат, за да продължаването се с изолиране на хора, гонене на врагове с партиен билет, независимо от кой лагер са, гонене на джендерите, вместо същинските реалните проблеми на икономиката. Защото, вижте, ние някакси последните години сме свидетели в резултат на поредицата от безплодни избори на едно нещо, което мога да характеризирам само по един начин. Кражба на бъдещето. Това е най-страшната кражба. Страшно от кражбите, по-страшно от кражбите от еврофондове или от бюджета, от корупцията, защото България, нейната икономика, хората в страната се лишават от перспектива за бъдещето. Силна метафора. Сега обаче да ви попитам... И това трябва да спре. Да. В противен случай цялата политическа класа е абсолютно безплодна и ненужна. А вижда, света се променя драматично в последните години. Ние трябва да се вземем в ръце и ще ви кажа, ако това, този парламент, който е избран, иска изобщо да бъде полезен, освен темите, свързани с преговори за коалиции, мнозинства и прочее, има няколко спешни задачи. Първо, широк дебат за това как да направим българската икономика конкурентоспособна и да запазим работните места в променящия се свят. Всичко се променя около нас. Второ, демографията. Аз повече от една година говоря на тази тема. Ще се гледа бюджет. Нека покаже парламента и правителството, което и да е то, че най-сетне започваме да правим нещо системно по тази стратегическа тема за България. Трето, образованието. Новата икономика е икономика на знанието. Трябва рязко увеличаване на средствата за образование и висше образование и за иновации. Ще ви върна обаче и към начина, по който тези политики могат да се реализират, и то е все пак през избор на редовна изпълнителна власт. Предстоят преговори за създаване на редовно правителство. Сега БСП има решение на Конгрес, което забранява подкрепата на кабинет и управление съвместно с ГЕРБ. Смятате ли, че е дошло време да се преоцени подобна забрана с оглед на реализиране на политики, или напротив, БСП няма абсолютно никакво място в едно мнозинство с ГЕРБ? Първо, аз ви казах, че БСП е тежко болна и трябва да се лекува, затова трябва да се захване със своите вътрешни проблеми, въпроси и оздравяване на цялостната среда на атмосферата в БСП. Аз смятам, че по-полезното за БСП е да остане в опозиция, защото ако влезне в каквато и да било форма на управление, тя ще бъде в слаба позиция. Със 7,5%, как точно ще определя политиките на бъдещото мнозинство и правителство? Аз усещам, че имам така много сериозен съблазън да се включи БСП в под една или друга форма в управлението. Ако се тръгне по този път от ръководството, трябва да се мине през заседание на Конгреса и това да получи легитимност. И още едно нещо. Трябва да има няколко червени черти, ясни политики, които показват защо се прави това. Ще ви дам няколко примера. В платформата на БСП много се говори за демография. Това трябва да бъде ключов приоритет, който трябва да се сложи на масата и да каже, да, това е червена линия. Второ, давам друг пример. Проекта Белене. Трябва да кажем, ако искаме да има ядрена енергетика, ако БСП държи на своята програма, ето това искаме да се направи. И искам да кажа още нещо. Ако някой си мисли, че ще можем да се промушим по управлението под формулата на някакво там експертно правителство, равно отдалечено, и по този начин да влияем и да разпределяме някакви порции, няма да стане така и никого няма да излъжим. Почтения начин, винаги ако се прави, и това касае всички, не само БСП, ако ще правите управление, кажете, кои партии стоят зад него, кой носи отговорността, какви са приоритети, защо се прави това управление, и поемете отговорност.
А сега като че ли се получава следното. Вижте, на тези избори, както ви казах, всички взеха повече гласове. ГЕРБ взеха 100 000 повече, ППДБ 36. Защо? Защото те говорят на твърдите си ядра и това, че в последния парламент, който си отиде, не си сътрудничаха по никакъв начин, им донесе резултат. И имаме следния парадокс. 60%, ако не се лъжа по проучването, от българите казват, партиите трябва да направят някакъв компромис и да поемат отговорност. Но сред тези 40%, които не искат компромиси, са предимно твърдите ядра, на които партиите са заложници в момента, защото се страхуват, че ще се отиде така или иначе на нови избори и нищо няма, и ще загубят гласове. Но трябва да се поеме отговорност. Това е политиката. И какво, това е отговорното поведение. Какво обаче трябва да бъде управляващото мнозинство? От кои формации? Ето, видяхте днес, ППДБ изпратиха една декларация, в която искат да се изгради санитарен кордон около Делян Пеевски. Ако вие бяхте сега на мястото на хора, които биха получили една подобна декларация, какво щяхте да направите? Щяхте ли да го подпишете? Тук, между другото, да припомням, че вие сте уволнявали и Делян Пеевски, и Корнелия Нинова. Не, че това спря тяхното политическо развитие, но вижте, този призив ми напомня следната ситуация. 2021 година имаше кордон санитарен около Бойко Борисов и ГЕРБ. Така ли е? Къде се намираме сега? Никой, в това число и ППДБ, не поставя под въпрос, че партията, която е първа, трябва да бъде основа на управлението. Значи, нека бъдем сериозни. Това действие ми прилича повече на част от подгряването за една предизборна кампания. Ясно е, че две партии могат да бъдат основата на бъдещето управление съвместно. Това е ГЕРБ и ППДБ. Но им трябва и трети. Трети, това може да бъде ИТН, те дават знаци, че са готови. Но трябва да се водят разговори и трябва пак да кажа, да се поеме отговорност. Това е политиката. Не може да ни будалкат, извинявайте за израза, вече 3 години. Ще правим, няма да правим, аз ще направя усилия, ама вижте, другите са виновни, че не се получи. Накрая резултата е нула за всички хора в България. Знаете, това ли, не може бяхте, да се търпи повече. Вие бяхте министър-председател на тройната коалиция, която събра тогавашни необединими на практика формации. Да си припомним преди изборите 2005, как и едната и другата партия казваха, не, ние няма да управляваме заедно. Тогава, между другото, Ахмед Доган беше в оперативната политика. Имате ли... и с третия мандат беше съставен. Така, така да не забравяме. Мислите ли, че филма ще се повтори? Има ли възможност, ако не се създаде правителство с първия мандат, да се създаде с нещо друго? Много малка, според мен. Ако не се създаде с първия... ГЕРБ дадоха ясна индикация, че ако ще се прави правителство, трябва да бъде с техния мандат. Вижте, трудно се сравняват нещата поради много причини. Една от тях е, че тогава имаше друга политическа култура в отношенията между партиите. Аз винаги съм казвал през последните години, че този език на взаимната омраза трябва по някакъв начин да спре. Защото той отравя цялото общество. Хората, от привърженци на различни партии, вече не се разглеждат като опоненти. Те започват да се мразят. Те отричат правото на различно мнение на другите наши съграждани. И това не е конструктивен начин. И в крайна сметка пак се връщам. Тогава всеки пое своята отговорност и всеки плати своята цена, но свършихме работа за България. Стана член на Европейския съюз, имаше икономически растеж, защото знаехме какво правим. И имаше социални политики, които също увеличиха доходите на хората и дадоха сигурност. Да. Как си обяснявате това, което се случи в ДПС? Защото вие работихте заедно с Ахмед Доган, като лидер на Движението за права и свободи. Това разделение, което се получи и на тези избори между двете фракции, водена от Делян Пеевски и от Ахмед Доган. И очевиден конфликта между тях. Това е на повърхността. Нали? Това е причината за това разделение. Интересно е, че всъщност това е част от причините за увеличената активност, защото ако вземем сбора между двете ДПС-та, те днес иначе биха били втора политическа сила, при това с повече проценти, отколкото през юни. Mm-hmm. И с повече проценти, и с повече реални гласове. Конфликтът е остър между тях и трудно ще бъде разрешим. Факт е, че по същество Пеевски си направи нова партия. Имате ли чувство, кой ще наделее? Всеки си опази някакъв
периметър, някакво, мислите ли, че някакво е доверие от избирателите. Единия на базата на традицията, която съществува 35 години. Малко създаването... казахте, че традициите не са това, което бяха. Не, ситуацията е различна, но и политическата култура е различна. Но, кажем, ясно е, че хората гласували за Ахмед Доган, гласуват за традиционното БСП. Хората подкрепили ДПС ново начало. Това са, може би, най-активната част от ДПС, които видяха в последните години Пеевски, който движеше всичко в БСП, създаде свой кръг. Подкрепещи кметове и други, които застанаха зад него. Това даде резултат. Изкушавах се да ви задам въпроса дали очаквате президента да успори изборите в Конституционния съд, но тъй като не сте говорител на президента, пък ми е по-важен следващия въпрос. Бяхте президент на партията на европейските социалисти. Как приемате гласовете за сближаване на България с БРИКС? Какво означава сближаване? Ставане на член на БРИКС или какво? Вижте, България е член на Европейския съюз. Аз съм премиера, който финализира този процес. Падна ми се най-тежката част да изпълним ангажиментите, които бяхме поели. Тук е нашата икономика, тук е нашето бъдеще. И затова аз призовах преди няколко седмици най-сетне да започнем да се държим като пълноправен член на Европейския съюз, да формираме политики. Трябва да сме наясно. Европейския съюз претърпява момента и ще претърпява в следващите години много сериозни, драматични, бих казал, промени в приоритетите, в опита да станем отново конкурентоспособни с другите двама голями световни играчи, САЩ и за Китай. За което говори за доклада което на Марио доклада, Драги. То говори за нова индустриална трябва, политика. Точно така, това са новините. Нова индустриална политика. Аз питам, България има ли своя индустриална политика? Ще изработва ли? Ще правим ли инвестиции в иновации, в знание, за да бъдем конкурентоспособни, или ще продължаваме да се занимаваме с личните драми на политиците? Това състояние е нетърпимо вече за обществото. Трябва да спре. Марио Драги казва, континентът застарява. Така че ние трябва... Няма отговор на въпроса с мигрантите. Те, точно така. Имайки предвид... Много въпроси нямат отговор за сега, но факт е едно. Има огромен натиск Европа да се промени. И самия Драги казва, или ще се промени Европа, или ще бъде бавна агония. Въпросът с двойно по-голяма сила въжи за България. Дали ще бъдем втора или трета скорост? Дали ще бъдем не втора или трета скорост, дали няма да бъдем на задна скорост. И когато ме питате за БРИКС, ние трябва да развиваме като член на Европейския съюз, обаче активни взаимодействия с много страни от БРИКС. Вижте, това е грубо казано глобалния юг, икономически. Индия, Китай, Бразилия, много други страни. На нас в отношенията с тези страни не ни тежи колониалното минало, което тежи на Великобритания или на Франция или на други страни. Ние имаме, напротив, от времето на социализма много добри отношения, изградени на равноправна основа с тези страни и трябва да го използваме като част от общата политика на България за успех, за индустриално развитие, за просперитет, за бъдеще изобщо. Сега истинско предизвикателство, но само 30 секунди ни остана, за да ви попитам как ще изглежда светът през януари, ако в Белия дом влезе Доналд Тръмп или Камала Харис? Света във всички случаи ще изглежда по-различно от досега, защото всички, от украинския конфликт през Израел до Европа, чакат какво ще се случи. Но е очевидно, който и да спечели, а днеска не можем да кажем, няма ясно изявено предимство за който и да е кандидатите, че Америка също ще се промени. Тя ще бъде много по-концентрирана в себе си. И тук ще ви дам един пример. Тръмп започна с политиката на Америка на първо място. Но администрацията на Байден прие закона за ограничаване на инфлацията, който е чиста проба индустриална политика, протекционистка, не само по отношение на Китай, по отношение на Европа също. Много повече ще бъдат концентрирани върху своите интереси, отколкото в подкрепа на Европа. Затова ние трябва, като европейци, да си свършим нашата работа, а България много повече, отколкото други европейски страни. Благодаря, Сергей Станишев, с призив от студиото на Офанзива БСП да остане в опозиция следващото народно събрание. Или да обясним защо влизат, официално да се влезне, а не през задния вход и да свикат конгрес с ръководството.
Благодаря. Сергей Станишев. Мерси. С малко. Тук влиза президента в периода 2012-2017 Росен Плевнелиев. Така че останете с нас.